Вие ме виждате, но аз вас не. Но само за момент да си представим какво ли би се случило, ако до мен има втори Айхан Фая. На кой бихте повярвали? На мен, реалният, или на моят клонинг Айхан Фая? Но това е по-лесният въпрос. По-сложният въпрос е как можете всъщност да разберете кой е реалният и кой е фалшивият? Отговорът е по никакъв начин. Именно днес в моят нов видеоклип ще ви представя Литий Хикс. Какво е това, какво представлява и защо това е нашето бъдеще и защо клонингите могат да променят отчасти хората. Ако на края на видеоклипа сметнете, че видеоклипът ви е бил интересен, образователен и забавен, бих се радвал за един лайк, един коментар и абониране с Камбанк. Именно по този начин вие ще получавате известия всяка седмица, когато качвам нови видеоклипове. Сега, нека да спрем до тук и да започне видеоклипа. Желая ви приятно гледане, приятели! Здравейте, приятели! Аз съм Айхан Фая и днес ще ви разкажа за филма Литий Хикс. В далечното бъдеще човечеството е изправено пред ужасна катастрофа, наречена голямото затопляне. Хората са принудени да стоят постоянно вкъщи, което провокира психологически проблеми. Литий Хикс е едно от известните лекарства, което помага за справяне с психичните проблеми. Тези лекарства снабдяват човек с основен витамин D. Поради ярката слънчева светлина, само няколко души все още са будни през деня, а не през нощта. Един ден Адам научава, че е неизлечимо болен. Човека не може да си позволи мисълта за собствената му смърт и пита своя лекар дали има други възможности. Лекарят казва, че застраховката на пациента, наречена Премиум 3, може да покрие разходите за създаване на напълно здрав негов клонинг, но тази застраховка може да се използва само със съгласието на съпругата на Адам. За съжаление, отношенията на съпрузите сега са в много напрегнато положение. Те живеят отделно, въпреки че Адам и жена му не са официално разведени. Адам мрази факта, че обществото в наши дни е напълно зависимо от технологиите. Дори женският лекар пред него е клонинг, но едно от предимството на клонингите пред хората е устойчивостта им на слънчева светлина. На рецепцията лекарят също забелязва, че психичното здраве на Адам се е влошило значително, така че те му записват среща при психотерапевт. По-късно мъжът разговаря виртуално със своята съпруга. Жена му не иска да го вижда на живо. Освен това, Рина изобщо не се притеснява от фаталната болест на Адам. Сутринта Адам в защитен костюм отива на работа през напълно празните булеварди. Адам работи във фирма, занимаваща се с VR оборудване. След като пристига в офиса, Адам си слага очилата за виртуална реалност и разговаря със своите колеги за това как VR технологиите губят своята актуалност поради появата на нови чипове. Човекът е сам в офиса, тъй като повечето му колеги предпочитат да работят от вкъщи. След работа Адам отива да види психотерапевта. Мъжът разказва на лекаря колко е уморен да бъде единственият истински човек, който се скита по земята. Адам смята клонингите за абсолютно нечовеци, защото нямат емоции или страх от смъртта и всичките им решения са вече обмислени предварително. Вечерта Адам се прибира вкъщи, изморен от работа. Когато влиза в дома си, мъжът вижда сина си потопен в виртуалния свят, вечерайки. След като се разходи малко по коридора, Адам вижда второто си дете виртуално да играе тенис. В последната стая мъжът забелязва жена си да релаксира на плажа в нереална реалност на изоставен остров. След тежък работен ден, Адам решава да се задоволи с помощта на специални кукли, но внезапно жена му влиза в стаята, но съпругата му признава това за истинска изневяра. Адам се опитва да обясни, но Рина напуска стаята. Изглежда връзката им е към своят край. На следващата сутрин Адам се събужда и отива да се измие, спомняйки си какво се е случило между него и жена му вчера. Мъжът се готви да посети Рина и своите деца. Адам пристига в къщата, но съпругата отказва да го види. Мъжът заплашва да щупи входната врата и едва след тези думи жена му излиза да поговори. Адам изподеля, че ако той умре, Рина няма да може да плаща ипотеката, но жената е сигурна, че застраховката им трябва да покрие всичко, но съпругът казва на жена си, че компанията му е на път да фалира, поради което застраховката ще спре да работи. За Адам е важно, когато той почине, да е сигурен, че семейството му няма да остане бедно. Мъжът също споделя тревогите си за болестта, но жена му Рина не я интересува много. Тя предлага на съпруга си да вземе Литий Хикс и да помисли как да запази компанията. На следващия ден Адам се обажда в старческия дом, за да поговори с мъжа на име Доналд Штейн, но той не отговаря.
По-късно мъжът говори с виртуалната си приятелка Мария. Тя казва на Адам колко го обича, въпреки че мъжът разбира, че жената е програмирана на тези думи. Той вярва в тяхната любов. Мария казва на любовника си колко много иска да бъде с него в виртуалния живот. В този момент внезапно Доналд идва при Адам, насочвайки пистолет към него. Пита какво знае за него и за чиповете. По-късно мъжът обяснява на Доналд защо е искал да се свърже с него. Адам споделя, че само познанството между тях може да спаси компанията му. Адам внезапно си спомня момента от живота си, когато заедно с жена си са сключили застраховката Premium 3. Създателят на застраховката е страхотният инженер Доналд Штейн. Адам си е спомнил как служителят на застрахователната агенция им е споделил, че след смъртта на един от съпрузите застраховката ще покрие създаването на клонинг родител, докато клонингът може да бъде подобрен по преценка на вдовеца или вдовицата. Тогава жена му наистина е харесала тази идея, но Адам не е бил ентусиазиран, тъй като никога не е искал свое копие. Сега Адам хвали Доналд и споделя, че го смята за бащата на клонирането. След няколко чаши Доналд споделя за това как затоплянето е повлияло на технологиите и клонирането. Клонингите са имали огромно предимство. По-късно Адам и Доналд говорят за разделата. Адам си спомня кавгата им. Тогава Рина е поставила условия на мъжа си или да се разведат, или да останат заедно, но Адам да изтрие виртуалната си приятелка. Мъжът е отказал да приеме тези условия, поради което той напълно е разрушил връзката. След кавгата те са съобщили на своите деца, че се развеждат. След това Доналд и Адам са продължили вечерята си. Инженерът е споделил как е клонирал виртуално своята жена и предлага на Адам да направи също. През нощта Адам обмисля предложението и прибира пистолета на Доналд. На сутринта мъжът се обажда на майка си. Той се дразни, че тя се е създала много млада в виртуалната реалност, отколкото и в действителност. Майката пита сина си дали той взема литий Хикс, който ядосва Адам. По-късно Адам получава слънчево изгаряне, затваря прозореца и си ляга, но обаждане от работа го събужда. Колегата се обажда на Адам, за да му каже за намаляване на финансовата подкрепа на компанията. Адам се ядосва много и започва да пие останалият алкохол в кухнята от вчера. След това през нощта Рина решава да посети Адам. Тя му споделя, че могат да заобиколят държавата, като създадат клонинг без Адам да почине. Тогава компанията може да бъде спасена, но мъжът ще трябва да фалшифицира смъртта си. Адам изразява несъгласието си, казвайки, че ще се бори за собствения си живот до края. Рина неочаквано целува бившият си съпруг и казва, че вече е направила всичко без неговото съгласие. Преди да се тръгне, Рина оставя на Адам карта с информация за неговата самоличност. Тя излиза навън и се приближава до колата й. Адам е недоволен от действията на бившата си жена и тя тръгва към автомобила си. Той крещи и я заплашва. Рина се обръща да отговори на мъжа си, но внезапно се появява камион и слага край на живота й. Полицията и линейката веднага се озовават на място. Един от офицерите се приближава до Адам и започва да го разпитва какво се е случило, и мъжът разказва всичко от началото до края. Той не знае как ще реагират децата, но полицаят се усмихва и казва, че благодарение на застраховката клонингът на Рени ще бъде създаден възможно най-скоро. Адам се прибира от дома и се опитва да изкара алкохол от себе си, но изведнъж някой звъни. Той отваря и това се оказа Мария, виртуалната любовница на Адам. Тя веднага го целува, при което той споделя, че трябва да освежи дъха си. Адам е напълно изумен от това, което се случва, защото Мария е всичко, за което той се е мечтал, и той най-накрая е искал да прави любов с нея, но тя не иска да бърза. По-късно мъжът разбира, че Мария вече е правила любов с Доналд, но тя споделя, че има право да разнообрази живота си. Освен това, Адам шпионира как Мария се къпе. В един момент мъжът вижда бившата си жена в нея. Адам преглежда нейните вещи и намира чип в нея. За да се разсее от надигащите се емоции и преживявания, мъжът решава да посвири на китара, но той не се справя достатъчно добре. Мария излиза от душа и го пита защо Адам е ровил из нещата й. Мъжът я пита за чипа. Мария отговаря, че чипът съхранява информация за живота на човек след смъртта му, за да могат да създадат клонинга. Мария изведнъж започва философски да говори за смисъла на живота. Настъпва момента, в който Мария иска да се тръгне. Тя казва, че го обича във виртуалния свят, но не и в реалния. След като тя се тръгва, Адам решава да танцува с куклата си. Той е много ядосан поради осъзнаването на своята самота и разкъсва куклата. Безпокойството обхваща мъжа, но изведнъж някой звъни на входната врата.
Това е клонингът на Адам и най-интересното, това е неговата подобрена версия. Веднага от входната врата клонингът започва да критикува истинският Адам. При влизане в къщата, клонингът уверява истинският Адам, че няма да му причини нищо лошо, но истинският Адам продължава да държи пистолета в ръцете си. В това време клонингът взема китарата и започва да свири перфектно мелодията, която Адам от дълги години не може да изсвири. Адам все пак си мисли, че жена му е променила външният му вид, но единственото нещо, което тя е добавила, е креативност. По-късно Адам моли клонинга да се съблече и разбира, че те не се различават физически. Истинският Адам постепенно започва да полудява, обвинявайки Доналд за всичко. Изведнъж клонингът на Адам започва да чете текста, който мъжът е учил за пиесата си като дете. Оригиналните клонинги четат монолога един след друг. Истинският Адам не може да приеме факта, че вижда своята подобрена версия и отново взема пистолета и отива в другата стая, за да избяга от емоционална криза, но клонингът го следва. Адам 2.0 казва, че мъжът ще трябва да приеме промените в обществото, но истинският Адам не иска да разбере това и насочва пистолета към клонинга. Той напомня на мъжа, защо жена му е решила да създаде негов клонинг. Адам осъзнава, че той бавно умира. Манипулацията на клонинга сработва и истинският Адам оставя пистолета. И Адам 2.0 взема оръжието в своите ръце и истинският Адам, забелязвайки това, се опитва да вземе пистолета си. Излета от ръцете им, удря се по стълбите и стреля по истинският Адам. По-късно клонингът погребва тялото на истинският Адам. Връщайки се в къщата, клонингът поставя всички неща по местата си. След това пристига клонингът на Рина и когато копията на съпрузите се срещат, те се прегръщат и общуват топло. Клонингите на Рина и Адам смятат да създадат и копия на своите деца. Колко хора от вас знаеха за този филм и колко не? И какво е вашето мнение за моят нов видеоклип, приятели? Видеоклипа хареса ли ви? Не ви ли хареса? Бих се радвал да чуя и да видя вашите коментари долу под видеоклипа. Предполагам, че знаете, отговарям на всеки един коментар. За мен това е удоволствие, приятели. Също така, ако видеоклипът ви е харесал, бих се радвал за един лайк, един коментар и абониране с камбанка. И преди да си кажем чао, искам да споделя с вас, че това е моят плейлист с всички интересни и качени видеа от мен в YouTube, а това е моят последно качен видеоклип в YouTube. Много е интересен, натискайте и се наслаждавайте. Чао, приятели, и очаквайте съвсем скоро много нови и интересни видеа.